Това е Джинс. Едно предаване, което търси историческата истина, толкова колкото е възможно в разказите на съвременниците ни. Едно предаване, което изпраща в ефира шифрирани послания, които малцина могат да разберат, защото кодът им се предава от поколение на поколение. Предаване за отговорността, която носим пред бъдещето. Това е Джинс. А днес сме с Здравчо, Димитров, Георгиев, Здравчев, Славов, Велков, Марков от село Пранга, Асеновградско. Така се казва нашият гост по бащина линия, а по майчина. Правнук съм на Райна княгиня по линия на нейния най-голям син, генерал Иван Дипчев. Днес се намираме в двора на къщата музей Райна княгиня в Панагюрище. Едно прекрасно място. Разбира се, прекрасно място е и самото Панагюрище, за чието създаване четем в издадената през 1866 година книга «Описание на село Панагюрище» на Васил Чулаков. Турците, като са били в Цариград около 30-40 години, тогавашният султан дигнал българи от Ямбол, 204 фамилии и им харизал спахилък на това място. По-късно, през 16 век, според Васил Кънчов, тук ще се установят и заселници от Македония – Дебърско, Прилепско, Костурско. Интересна е историята на заселването на Панагюрище. Тук хората, които са искали да бъдат част от панагюрци, са ги оставили да живеят една година извън Панагюрище, да ги проверят дали са работни, дали са честни. И когато са установили това, са изсичали гора и са им помагали да построят къща. Така е създадена и тая къща. Тази къща, по надписа, който има на голямата порта, е на близо 350 години. На нея е издявано Михо Тасо, 1673 година. И това са основателите на Футековия род. Длъжни сме да споделим и една друга хипотеза, според която отец Георги Футеков е родом от пазарджишкото село Паталеница и около 1850 година се заселва в Панагюрище, заедно с съпругата си Нона Налбантова, за която се твърди, че по род е от Батак. Така или иначе, те двамата остават тук завинаги. Тук е убит бащата на Райна княгиня, се намира и неговия гроб, съсечен е от турците. Майката на Райна княгиня я надживява. Тя умира 1929 година, има изключително тежка съдба да види смъртта на една голяма част от своите деца. Тя живее в София, но са преместени нейните кости тук в София, в Панагюрище и са до гроба на нейния съпруг. А в автобиографията си Райна Попгюргиева пише за щастливите години, прекарани в родната къща. Детството си прекарах в дома на моите родители, които по патриархален обичай изпитваха към мене особена обич, като към първородна рожба и полагаха най-големи грижи за моето възпитание. Всъщност, тя е родена в тази къща под друго име. Името на Райна княгиня е Райкя. Това е нормално име за този край на България. Ние имаме документи, в които тя е записана като Райка Попгюргиева. Аз ще дам един много интересен факт, малко известен. Когато Гаврил Кръстевич събира спомоществователи за своята книга «История на България», там вътре има и нейното име с името Райка Попгюргиева. Тоест още едно доказателство за името й. Името тя получава Райна по-късно, когато в България е играна пиесата «Райна княгиня» и тази пиеса става в основата, по-късно тя да, името да бъде променено. Отец Георги служил в църквата Свети Георги.
и освен това се занимавал с мутавчийство, за да изхранва голямото си семейство. Освен Райкия, семейството има още 5 деца, 3 момчета и 3 момичета – Атанас, Мария, Васил, Пена и Захари. Райна княгиня е най-голямата от 6 деца и всичките деца са получили едно много добро образование. В спомените си Райна пише: «Аз постоянно изпреварвах моите дружки. Поради това всяка година на публичните изпити получавах похвала и първа награда. Това не останало незабелязано от нейните съграждани». Райна княгиня е избрана от Панагюрската община да продължи образованието си, за да завърши като учителка в Старозагорското девическо училище. Когато постъпва, те установяват, че нейните знания са много добри и тя записва направо втори клас. И вместо за 5, тя завършва за 4 години. Връща се в Панагюрище, където почва да преподава. А за призванието на учителите в онези дни отново ще цитираме Райна. Училищата станаха за нас втора потребност след насъщния и затова ние работехме и се трудехме с необикновена трескава прибързаност. Тук тя развива една много интересна дейност по отношение създаване на женско дружество. Обединява и учи жените и девойките в Панагюрище. И това е причината тя да бъде избрана да ушие знамето. Райна княгиня е поканена на среща на Революционния комитет в Панагюрище, където първата и среща с Бенковски и където тя е наредено да ушие знамето. Тя така е доста изненадана от думите на Бенковски, но се взема усърдно да шие заедно с още 4 помощнички от Панагюрки. Райна пише: «На втория ден на свободата знамето беше довършено. Аз трябваше да го взема в ръце, да препаша сабия и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да известя, че петвековното турско иго е отхвърлено завинаги. Това беше най-тържественият ден в нашата кратковременна свобода». След разгрома на въстанието тя се крие и въпреки това е заловена. Благодарение, отведена е в Пазаджик и по-късно в Пловдив, където е затворена. Благодарение на американския консул Юджин Скайлер е получен достъп до нея. На Мак Гахан, който е репортер на Daily News, и на тези писма, от Ада, които той написва 10 писма за въстанието в България, едно от тях е свързано с Райна княгиня. Така Райна княгиня става най-известната жена в Европа и в Америка по това време. По това време Райна е само на 20 години. След като е освободена от затвора в Пловдив, заминава за Цариград, откъдето тя избира да замине в Русия. Предлагат и се още да отида в Швейцария и в Америка да учи. В Русия тя се записва да учи акушерство, като благодарение на нея и на Васил Друмев, 40 сирачета от Панагюрище и околностите са изпратени в Русия да учат. Завръща се след завършване на обучението си в България, става учителка в Търново. По това време Васил Друмев вече е известен като митрополит Климент и именно той я поканва в Търново. След Търново, по покана на бъдещия си съпруг Васил Дипчев, се връща в Панагюрище. Нейният съпруг Васил Дипчев е кмет на Панагюрище и тук фактически продължава живота на семейството в тази къща. И както и мотива на силните жени, съпругът ти също бил с подобаваща биография на бунтовник.
Моят прадядо Васил Дипчев, съпругата на Райна княгиня, е също панагюрец от голям панагюрски род Дипчеви. Той е участник в Старозагорското въстание, след това учител в Брацигово, подвойвода в Брацигово в Априлското въстание, бяга в Русия, връща се с руската армия, помага като е разузнавач в руската армия по време на руско-турската война и след това се установява и се връща в Панагюрище. Тук е избран за кмет на Панагюрище. От рода Дипчеви е и митрополит Дамаскин Рилец, поборник за независима българска църква в Македония. Учителство в Велес, след което в Кюстендил. В Кюстендил и в Велес той разпространява вестниците и брошурите на Раковски, за което е преследван от гръцките духовници и от турските власти. Това го принуждава да се премести в Пловдив, където вече като архимандрит проема Пловдивската епархия след заточението на Паисий Пловдивски. Тук той извършва голяма просветителска дейност. В Пловдив владиката създава класното училище, а в Араповския манастир – църковно училище. Поставя основите и на организираното учителско движение, като свиква първия учителски събор. Впоследствие отец Дамаскин става Велешко-Струмишки митрополит. По това време в Македония, в българските земи, в Македония има много сериозна сръбска инвазия. Тази инвазия се изразява в отваряне на училища. Две такива са отворени в Велес и когато Димитър Дамаскин става владика в този край, една от първите му дейности е да затвори две сръбски училища. Така той защитава българщината. И сигурно никак не е случайно, че след митрополит Дамаскин в рода следват поколения учители. Има един особен факт в нашия род. Род, който е дал 6 поколения учители. Като се почне от митрополит Дамаскин, преди освобождението, неговия племенник, нашия прадядо, Райна княгиня, и се продължи с техните синове и внуци. Рядко има родове, които да са отдадени толкова на другите, на образованието. Но да се върнем към Васил Дипчев, който прави бърза политическа кариера в либералната партия. В онези години политиката вече е наложила нови отношения в България. За съжаление, далеч от онези за чиста и свята република. Васил Дипчев е избран за народен представител в две велики едно обикновено народно събрание. Причината, поради която семейството се преселва в София. Като съратник на Петко Каравелов, той е арестуван и пребит в Черната джамия, след което малко след това той умира. Запомнете фамилията Каравелови, защото светът е малък и половин век по-късно тя ще стане отново част от семейната история на нашия гост Здравчо. Но имайте търпение, защото преди това овдовялата Райна трябва да се погрижи за децата си. Райна княгиня остава с 5 сина и невъзможността да издържа семейството с ниската поборническа пенсия е принуждава да започне работа като акушерка. Като всичките деца са изпратени във военно училище. Най-големият син на Райна княгиня, дядо ми Иван Дипчев, завършва военно училище. Сключва брак с баба ми Дафина Кънчева, ражда се първата им внучка Райна, след което той заминава за участие в Трите войни,
В тези войни той да няма 8 пъти и има 5 ордена за храброст. Другите братия също се отличават във войните и медалите за храброст стават общо 11. Георги е машинист на кораба Дръзки, който торпилира турския крайцер Хамидие, а Асен се отличава в Тутраканската битка. След Първата световна война, поради ограниченията и намаляване на състава на българската армия, военни остават само дядо ми и най-малкия син Асен, докато втория син Георги се заема с преподавателска дейност и е създател на механотехникума в Бургас и пръв негов директор. Третия син е директор на кинематографията, след което той е мобилизиран и 1941 година е изпратен в Пирот като областен управител. След края на войната е безследно изчезнал. Иван Дипчев се жени за Дафина Кънчева от Котел, потомка на рода на поп Стойко Владиславов, известен като Софроний Врачански. Родовата ни връзка с Софроний Врачански е чрез баба ми Дафина Кънчева и нейния баща Кънчо Кънчев. Кънчо Кънчев е наследник на сестрата на Софроний Врачански Йордана и аз съм шесто поколение след нея. Кънчо Кънчев е завършил военна академия в Сен-Сир, Франция, същата академия, която по-късно завършва генерал Дегол. Кънчо Кънчев по-късно става полковник от българската армия и градоначалник на София. И тук, в Котел, в пантеона на възрожденците, е редно да отдадем почит на сродника на Здравко, отеца Софронии, автор на първата българска автобиографична творба, в която започва по-библейски с разказ за рода си. Аз, грешни в человецех, родих си я на село Котел от отца Владислава, а от матери Мария, и положили първое имя мое Стойко. И като съм бил 3 лета, представила си я мати моя, и отец мой поял другою жено, що беше люта и завислива. Делото на Софроний Врачански не се изчерпва само с преписите на Паисиевата история, която той разпространява и въздига българския дух. Софроний Врачански е дядо и на Богоридите. Под негово крило са отгледани бъдещите княз Стефан Богориди и Анастас Богориди. Именно през връзката с Софроний Врачански е нашата родова връзка с княз Стефан Богориди. Княз Стефан Богориди получава високо образование в Бейската академия в Букурещ, след което постъпва на висока турска служба. Във времето той се издига в Турската империя и за заслугите му при преговорите, които води с останалите страни от Европа и Русия, на него е дадена титлата княз. И макар да били въвлечени в големите дела на империята, знаменитите сродници не забравили родните места и вярата си. Църквата, пред която се намираме, е построена през 1834 година, благодарение на ферман на княз Стефан Богориди, който е издействан една година след като му е дадена титлата княз. Никой българин не е заемал по-високи позиции в империята от Богоридите. За отдадеността му към българското дело говори факта, че той подпомага такива велики българи в тяхното израстване, като Гаврил Кръстевич и Георги Стойков Раковски. И въпреки, че били на служба при султана, интересите на сънародниците не били пренебрегвани. Цялата му фамилия е еталон за това как трябва да се борим за българщината
и как с различни средства, било то политически и църковни, да служим на идеята за българската свобода. А свободата и любовта към отечеството са в кръвта и народовете на баба Дафина, по майчина линия. Стефания Байчева е дъщеря на видния котенец Байчо Кръстев, племенник на Гаврил Кръстевич. Чрез нея е връзката с рода на Мамарчев и на Раковски. Нейната прабаба е леля на майката на Раковски, Руса Мамарчева, и на Георги Мамарчев. Така се сродили възрожденците от Котел и Панагюрище. Къде по пряка, къде не по съвсем пряка линия. Но онова, което е сигурно днес, е, че във вените на Здравчо тече не случайна кръв. Дядо ми, генерал Иван Дипчев, военната му кариера продължава на различни места в България, докато през 1925-26 година е изпратен да преследва разбойнически банди в Ловеч и Троян. Това е причината по-късно той да бъде осъден. След 9 септември 1944 година той е преследван, лежал в лагер и заведен е срещу него съдебен процес. И през 1954 година е осъден на смърт. Умира в затвора в Ловеч. Делото срещу генерал Дипчев съдържа 1200 страници. В досието са запазени и последните думи на генерал Дипчев пред съда. По време на процеса на дядо ми Иван Дипчев е дадена последната му дума. И той заявява: на времето мен ме пращаха да преследвам разбойници, а тук разбрах, че съм се борил срещу комунизма. Райна княгиня не доживява репресиите над синовете си след 9 септември. След смъртта на съпруга си, тя е принудена да започне да работи като акушерка в София. Обслужва кварталите Банишора, Орландовци и Малашевци, помага на жените безплатно. В същото време тя е извикана да акушира и в дипломатическия корпус. Там се запознава с княгиня Мария Луиза и двете издигат идеята да бъде създаден майчин дом. С помощта на княгиня Мария Луиза е създаден майчин дом. Просветителската и преподавателската дейност на Райна не остават незабелязани след смъртта й, но политическата конюнктура отново се оказва по-силна от заслугите й към България. Жените в Орландовци по-късно след смъртта й в знак на почет за извършеното от нея дело решават и предлагат Орландовци да бъде преименувано в село Райна княгиня. И действително това се случва, но за съжаление за много кратък период, тъй като се установяват, че в село Райна княгиня има училище княгиня Мария Луиза, което е проблем за някои от царедворците и това е причината отново да бъде върнато името на селото в Орландовци. Историята е процес необратим. И колкото и да ни се иска понякога, онова, което виждаме като грешки в миналото, да може да бъде поправено, уви, това е невъзможно. Но все пак е редно историческата истина да бъде търсена и отстоявана. Спомняте ли си за Лора Каравелова, дъщерята на същия онзи Петко Каравелов, либерал и съпартиец на съпруга на Райна княгиня? През 1964 година Димитър Здравчев, заместник окръжен прокурор на София и баща на Здравчо, участва в юридически експеримент. Опит да бъде довършено дело 205-1913 година с обвиняем Пейо Яворов.
Съдът отсъжда. Делото е правно престъпление и не е водено справедливо. Но в полите на Витоша нищо няма да бъде такова, каквото можеше да бъде. Човек търси корените си, за да разбере себе си. Да погледне в родовата памет означава да погледне дълбоко в себе си и да разбере себе си. Когато той разбере себе си, той може да разбере и неговите предци какво са направили. И това е в основата на живота. Защото живота съществува, за да имаме ние история и да имаме и бъдеще. Това е Джинс.